just going to switch to Bulgarian and just say a few words to my Bulgarian friends, to our Bulgarian audience, and then we'll go to Partian, all right? Здравейте, приятели! Много се радвам да ви видя отново. Аз съм Владимир Младенов и за мен е чест отново да бъда на Moving On TV и да мога да проведа с вас този така личен разговор. Някой ще кажеш, ме, това е монолог. Не, защото аз знам, че докато говоря, вие ме слушате и ви минават разни мисли през ума, идеи и със сигурност много от тях са в синхрон с това, което аз ще ви кажа. Аз съм Владимир Младенов, фримен ми е артистичното име, което означава човек, който е свободен, защото аз някога не бях свободен човек, някога бях поробен от лоши неща, от лоши мисли, от лоши страсти, но бях освободен благодарение на Бога. На Исус Христос, аз съм свободен и сега мога да стоя пред вас и да свидетелствам за прекрасния живот, който живея като ново създание. Аз бях буквално това, което преживях е като все едно, че се бях родил отново. Все едно, че преживях ново рождение, затова се нарича новорождение. И като актьор искам да ви кажа, че въпреки всичките трудни времена, през които преминахме, през кризата, през пандемията или пландемията, кой както обича да я нарича, ето ни, ние оцеляхме. Ние сме живи и здрави, ние сме тук. Продължаваме да напредваме в своя занаят. Аз като актьор, заедно с Laurene Hope of Glory, ние направихме много неща, започваме мюзикъл заедно, провеждаме тези предавания по Moving On TV на Patreon. Това е платформа, нова платформа, за която предлага абсолютна свобода да се ползваш всякакви противоречиви видеа или теми, дискусии, които сега крайно левите комунистически платформи, медии, правителства, дори на щатите забраняват, цензурират, подтискат, канцелират и така нататък. Сега ние имаме свободата на тази платформа да можем да споделяме неща, които всички нас вълнуват и без страх, че бъдем цензурирани или премахнати от платформите на познатите така наречени Big Tech или гигантските технологични компании като YouTube и Google и Twitter и Facebook и така нататък. Благодаря ви, че сте с нас. Благодаря ви, че ни подкрепяте и очакваме да ви видим на нашето предаване, което днес ще подготвим и ще бъде, темата ще е много интересна. Тя ще е за това, какво е предизвикал комунизма в Китай и в целия свят. Колко трагедии, колко последици носи това. Сега всички чухте за Куба и за протестите там. 60 години комунизъм в Куба съсипа тази държава, както моята държава, България, нашата държава, от която аз идвам, всички знаем, 30 години още не можем да се оправим от комунистическия режим, а пък западните държави залитат и почват да флиртуват с комунизма и с социализма и да си мислят, че ще направят нещо добро за народа си. Просто трябва да погледнат само да погледнат малко настрани, малко да видят хилядите примери. Няма успешна комунистическа държава, няма държава, която да е приложила тази философия, марксистска философия и да е успяла. Всички са провалили и продължават да се провалят. Последните падат. Единствено Китай, които грабнаха толкова от капитализма, откраднаха толкова от капиталистическите идеи и бизнес и така нататък, те единствено правят нещо и вървят на някъде, защото се възползват от това, което капиталистическите държави са постигнали. Иначе щяха да бъдат пълна трагедия, както са били винаги преди това с техните диктатори. Така, аз ви благодаря за вниманието и ви очакваме да ви видим на Patreon след няколко минути. Аз съм Владимир Младенов, Фриман. Мой инстаграм е Владим Фриман. Заповядайте, добре дошли на нашите платформи. Последвайте ни, коментирайте. Задавайте въпроси, пишете в лични съобщения. В момента, в който имаме време, ще ви обърнем внимание и ще отговорим на вашите въпроси. Това е от мен и до скоро ще ви видя в Patreon. All right, Laurene. Bye. И моите пътеки, твойто плътно ще е в такава. С внимателни пръсти,